пробив в разговорите между първите две сили в парламента постигнаха съгласие за обща законодателна програма. Издигат Росен Желязков за председател на Народното събрание. Изборът на председател на Комисията по правни въпроси е на коалиция Продължаваме промяната в Демократична България. Тогава по-близо ли е държавата до съставяне на редовно правителство? Повече от 6 години след трагедията в Хитрино, Върховният касационен съд потвърди присъдите на машинистите, управлявали злополучната влакова композиция. Националната статистика отчете доходите ни за година изостават от разходите. На този фон бизнесът призова да се побърза с приемането на редовен бюджет. Пребиха шофьор на линейка, който се отзовал на сигнал за пострадало при катастрофа дете. Аз паднах на земята, клекнахте и се избягахме вече с фьосърка. И какво в съдържанието на книга, дадена на ученици, възмути родителите на четвъртокласници? Някой от там не си е свършил работата и на страници от книгата има неща, които не мога да ги кажа в национален ефир. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте. След дни на общи преговори, двете най-големи сили в 49-тото Народно събрание се разбраха за обща законодателна програма. Разпределени бяха и ключови постове. ГЕРБ СДС издигат Росен Желязков за председател на Народното събрание, а Продължаваме промяната Демократична България ще излъчат шеф на правната комисия. Мия Димитрова по водещата политическа тема. Включваме сега. Мия. Добър вечер. След няколко дни преговори те завършиха успешно и така утре в пленарната зала се очаква да бъде гласуван Росен Желязков от ГЕРБ СДС като председател на 49-тото Народно събрание. Не е изключено обаче през следващите месеци да видим ротация на председателското място, както искаха Продължаваме промяната Демократична България. Условието за това е да работи Народното събрание поне 3 месеца по законодателната програма, която също успяха да утвърдят двата работни екипа на ГЕРБ СДС. И Продължаваме промяната Демократична България. И така, от тук нататък обаче, за да работи Народното събрание, трябва да има и редовно правителство. Именно това е следващата точка, която стои пред ГЕРБ СДС, които трябва да получат и първия мандат за съставяне на кабинет и да намерят най-успешната формула. А за сега те продължават да я виждат в общо правителство с Продължаваме промяната Демократична България. От Продължаваме промяната Демократична България обаче продължават да смятат, че на този етап няма как да подкрепят кабинет с мандат на ГЕРБ СДС. След няколко дни преговори, първите две политически сили се разбраха. 49-тият парламент ще има председател. Обединихме се заедно, че това ще бъде господин Росен Желязков. Вариантът за ротация на председателя на парламента също не е изключен, но за него има условие. Народното събрание да работи поне 3 месеца. Защото това е срокът, който сме уточнили за ротационното председателство, което няма как да бъде скрепено с решение на Народното събрание, е джентълменско споразумение между двете най-големи коалиции в 49-тото Народно събрание. В това отношение нямаше разногласия, ние имаме съгласие, че така трябва да продължим. И ако той заработи успешно, след 3 месеца ще има възможност за ротация на председателя на парламента. Този принцип ще се отнася и за председателя на правната комисия. Сега тя ще бъде оглавена от кадър на Продължаваме промяната Демократична България. Нямаме номинация, ще бъде обсъдено от Националния съвет, която има решение. То ще бъде представено публично. Разбира се, има възможни кандидатури, но няма номинации. Възелът за избор на председател беше разплетен, след като двете коалиции успяха да се разберат и за законодателната програма на 49-тия парламент. Усилията на всички нас ще бъдат насочени към приобщаване и на други парламентарни групи за голямата цел, именно конституционно мнозинство,
защото ние сме наясно, че сериозна и дълбока правосъдна реформа би могла да се случи само така. В нея са включени проектозаконите, внесени от Министерския съвет по плана за възстановяване и устойчивост, тези свързани с приемането на България в еврозоната и Шенген, също и правосъдната реформа. И след тези две постигнати условия следва най-важното – да има редовен кабинет. Подкрепата за него обаче все още не е обсъждана. Няма да подкрепим правителство с първия мандат. Това решение не е променено. Ще го обсъдим отново, но аз не вярвам да има изменения в тази позиция. Въпросът е има ли друга работеща конструкция, която би могла да работи. Има ли друга? Възможно ли ГЕРБ СДС да подкрепят вашия мандат? Аз мисля, че днес е твърде рано да обсъждаме този въпрос. Предстоят лидерските разговори, това са по-важните разговори. Предполагам, че в следващите дни. Утре в 10 часа трябва да бъде гласувана номинацията на Росен Желязков за председател на 49-я парламент. И след като бъде избран председател на 49-ят парламент, трябва да започне следващата стъпка от процедурата, именно консултации при президента Румен Радев с политическите сили в новия парламент. Ето как коментира случилото се днес в парламента вицепрезидента Иляна Йотова. Предполагам, че юристите ще кажат по-добре дали това е конституционно съобразно, дали е възможно ротация при смяната на председателя на Народното събрание. Само преди празниците аз чух едно сравнение с Европейския парламент и доста се посмях на това, което чух като сравнение, защото там ротацията се извършва по много строги правила между двете най-големи политически сили, които европейските граждани са определили. С ясно определен мандат и с това какво ще стане след първите две години и половина. И това е записано в договора. Толкова много си изстрадахме след пет пъти избори, че най-вероятно хората ще преглътнат и джентълменското споразумение. Силно се надявам на това Народно събрание и този парламент да не е служебно, както е служебно правителството. А докато чакаме да стане ясно, ще има ли редовно правителство, както и бюджет за годината, излязоха и данните на националната статистика за инфлацията у нас. А те отчитат скок в инфлацията за пореден месец. Но конкретните данни сега от нашия колега Добромир Николов. Слушаме те. Добър вечер. В края на месеца изтича законовият срок за внасяне на бюджет 2023. До края на април вече ще е ясно дали основната финансова рамка на държавата ще бъде предложена от редовната власт или от действащия служебен кабинет. Инфлацията обаче продължава да расте. Данните на Националния статистически институт показват, че през март тази година в сравнение с февруари инфлацията се увеличила с 0,5%, а годишната за март 2023 в сравнение с март 2022 е 14%. През 2022 доходът на средното лице от домакинство нараства с 16,9%. За сметка на това годишните разходи в момента са по-големи 19,1%. На този фон от бизнеса съветва държавата да приеме спешно бюджет и да се работи по инструменти за увеличаване на чуждестранните инвестиции. Докато ГЕРБ СДС и продължаваме промяната Демократична България, още разговарят за избора на председател и по приоритетното законодателство те първа предстои да се дискутира какво да се прави с бюджет 2023. Бившият председател на бюджетната комисия и настоящ депутат Георги Ганев пресмята, че няма време и трябва да се работи с проекта на служебния кабинет. Очевидно, че не внасене на бюджета е много по-голямата трагедия, отколкото внасенето пък било то от Министерски съвет, който не се ползва с някаква изрична парламентарна подкрепа. Според мен това трябваше да стане още на есен, за да имаме някакъв бюджет. Добър, лош, но бюджет прият за тази година. Смятам за крайно наложително това да се направи и сега. От ГЕРБ СДС са на мнение, че е по-добре редовен кабинет да изготви своя финансова рамка. Неколкократно сме заявявали, бюджет трябва да бъде функция на редовно правителство, за да може да вътре да бъдат заложени подобни политики, каквато е това, за да може да има устойчивост и за да има и предвидимост. И за да има и отговорност какво се случва. Защото иначе е на чиновнически аритметики, които нито дадат развитие на страната, просто преразпределят ни пари за харчене, което не е правилният вариант. Бизнесът отчита, че е необходима сериозна помощ от държавата, за да може да се привлекат чуждестранни инвестиции. Статистиката на БНБ показва ръст за миналата им година 86%. Така те са 2 милиарда и 200 милиона евро. У нас обаче все още липсват редица индустрии, каквито има в съседните ни страни. На първо време трябва да имаме всъщност и правителство, и разговор къде отива държавата. Къде искаме България да бъде след 20 години, след 50 години, след по-дълъг период от време. И спрямо това ние всъщност да се бориме за това, кои инвеститори искаме да дойдат тук. Затова и служебният кабинет работи активно за развитието на индустриалните зони, от
отчете министърът на иновациите Александър Пулев. Пред нова той съобщи, че се водят преговори с инвеститори в сферата на автомобилостроенето и при успех може да имаме скок на икономиката с 5%. Инвеститорите досега в дългогодишните си преговори с нашата администрация не са видели една обща единна визия, едно много силно послание и стратегия. За новините на Нова, Добромир Николов. И още от деня Върховният касационен съд окончателно осъди двамата машинисти за катастрофата в Хитрино. Димитър Махнев получава 15 години затвор, а колегата му Радослав Петков 10 години лишаване от свобода. Мариета Николаева следи съдебната сага. Мариета. Добър вечер. Официална информация от Върховния касационен съд няма. За присъдите научихме от адвоката на пострадалите Николай Димитров. Димитър Михнев и неговия помощник Радослав Петков са признати за виновни за това, че на 10 декември 2016 година при управлението на товарния влак са нарушили правилата за движение и са влезли в гара Хитрино с 78 км в час при разрешени 40 км в час. Вследствие на тази скорост влака дерелира, възниква повреда в вагон-цистерните, изтичане на газ и взрив. Взрив, който убива 7 души, 4 са тежко ранени, а други 10 получават средни телесни повреди. Нека да чуем още от адвоката на пострадалите и адвоката на единия машинист. Мотивите не мога да ги коментирам преди да ги докладвам на самите ми клиенти. Като цяло се установява по един безспорен начин, че основна причина за настъпилото събитие е невнимание от страна на двамата машинисти, които са позволили влака да влезе с два пъти по-голяма скорост в гарата. В момента делата гражданските се възобновяват? Делата се водят срещу фирмите, в които са работили машинистите. На КЖИ също така. Каква стоеност са исковете ви? Исковете са на 4-5 милиона лева. Имуществени и неимуществени вреди. Информацията, която имаме изцяло от медиите, всички проверки, които направи в сайта на ВКС, не показват да има качено такова решение. Не сме прочели решение, присъда каквото да било. Ако бъде потвърдително решение на присъдата до този момент, то няма вариант да бъде обжалвано. Но ако се да е взял някакво различно решение да върне делото за ново разглеждане, тогава естествено процедурата продължава. Нека да си припомним и обяснението на машиниста месеци след катастрофата пред Нова. Внимание! Незабавна евакуация! Напреднете делото! Кога разбрахте за това, че има жертви? Чак при предварителните разпити в следствието. Допускахме, че ще имам пострадали и се молихме да няма и жертви, но за съжаление има. Чувствате ли вина по някакъв начин за това вътрешно? Вината е обща. Според мен тук има струпване на обстоятелства. Обяснете ми. Ами факта, че два локомотива с 5 вагона влизат през отклонение, без да има някакъв инцидент и проблем, а нещо става чак след 6-я вагон, говори, че там се е намесил някакъв друг фактор. Реално може да получите от 5 до 15 години затвор. Вие готов ли сте да поемете отговорност? Не знам какво да кажа. Да. Да, осъзнавам. Искате ли да им кажете нещо на тези хора, които пострадаха, на тези, които загубиха близки? Разбира се, искам да изкажа съболезнование на близките, на загиналите. Не знам, че им е по-трудно, отколкото на мен. Трудно. Решението на Върховния касационен съд е окончателно и следва двамата машинисти да изтърпят наложените им наказания. Мариета, благодарим за информацията. Мариета Николаева. И отново агресия над екип на спешна помощ. Този път случаят е от Руен, Бургаско. Шофьор на линейка бил пребит от роднини на пострадал в катастрофа дете. Пристигналите полицаи стреляли няколко пъти във въздуха, за да овладеят напрежението. Шестима мъже са задържани. А какво е състоянието на пострадалия шофьор на линейка, ще ни каже Цеца Алексова. Здравей, Цеца.
Здравейте, пострадания настанен в неврохирургията тук в университетската болница в Бургас с комоция, но без опасност за живота. 43-годишният шофьор на линейката бил нападнат след като се озовали с спешния екип на сигнал за катастрофа между лек автомобил и каруца, в която се возило 8-годишно дете. При пристигането фелшерът започнал преглед на детето, а шофьорът на линейката отишъл при водача на лекия автомобил, който предизвикал пътно-транспортното происшествие. Това явно ядосало роднините на детето и те го нападнали. Наложило се на място екипите на полицията, които били, да стрелят във въздуха. Да видим още. В събота при вечер спешният екип се отзовава на сигнал за ПТП 18-годишен водач с едва 5 дни стаж удря каруца, в която пътуват негов връстник и 8-годишно дете. При пристигането на място спешните медици веднага прегледали пострадалото момче. По думите на шофьора, през това време 32-годишната му майка започнала да се държи агресивно. Тя е лекар, фелшерката, докато преглеждаше, нали, аз отидох да се обърна да помогна на шофьорчето. Пък тълпата изведнъж дойде и оттам насетне не можа да разбера, защото съм помагал на шофьор или нещо той род. Помните ли колко души ви нападна? Много бяха. Цяла тълпа, просто не мога да ви опиша. Отрича да я предизвикал с думи или жест агресията срещу себе си. Не съм ги предизвикал с като цяло. Аз отидох като цяло да помогна на шофьора на ПТП-то момчето, което видях, че пребледнял, пожълтяло, за него отидох. Хюморът се, да, пред очите ми стана. Юмруци по главата, по лицето. Той се наведе и така явно се подпази. Продължиха да го тъманят. За да спре роднините на пострадалото дете, се наложила на места на полицейски екип, който дошъл на мястото на катастрофата. Арестувани са шестима мъже. Във видимо нетрезво състояние са били същите, агресивни. Ударили са водача на линейката с юмруци по лицето, по тялото. Наложило се е служителите, полицейските служители, двамата от районно управление Руен, да произведат изстрели с служебно оръжие. Така спешните медици успели да се качат в линейката и да избягат от нападателите си. В една пресечка успяхме да отбием с линейката, нали, избягахме. Аз се обадих на 112 и подадах сигнал, че има агресия на екипа. Пострадалият шофьор на линейката е настанен в неврохирургия на УМБАЛ Бургас с комоцио. На първо четене никой не може да каже едно нараняване в областта на главата, какви последствия може да има. Днес махалата в Руен ни посрещат по-спокойни. Отричат да са нападали спешния екип. Не губиха никой. Не губиха никой. Аз бях никой не губиха. Идва лилейка джия. И казва, че груби другия. Сиганен не умря. Що не умря? Иди сиганен, ако повече, да умира. Не е хубаво, макака. Прокуратурата е образувала досъдебно производство. Вече е разпитан и пострадалият водач. Предстоят съответно органите на МВР да извършат оперативните процесуални следствени действия за установяване на именно тези лица, които според пострадалото лице са били най-агресивните и които се предполага, че те с ударите си са нанесли и телесните му увреждания. А шофьорът на линейката, който е с 13 години стаж в системата, си задава за пореден ден въпроси. Трябва и ние ли да ходим по адресите с бухалки, с пистолети, с картежници? Така ли трябва да се движиме? Като идваме някъде да уж отиваме да помагаме? За новините на Нова, Цеца Алексова. А сега към състоянието на 30-годишната родилка, която беше докарана с военен самолет Спартан от Сливен в София. Последната информация е, че жената остава в критично състояние в болницата Токуда. Репортерите на Нова по тази тема. Започваме с Благойци Целков и разказа на екипажа на самолета, който участва в спасителната акция и битката за живота на жената. Благой. Намирам се на борда на военния самолет Спартан, който навръх Великден докара по спешност 30-годишната родилка от Сливен до София. С оператора Мартин Младенов се качихме по-рано днес тук, за да се срещнем с екипажа и да ви разкажем за него. Великден по обед. Дежурният авариен екип в 16-та авиобаза получава спешен сигнал. Родилка в Сливен трябва да стигне максимално бързо до София. Получихме около 13 часа сигнала. За около половин час бяхме всички на работа. Техници, пилоти и започва подготовката на самолета за изпълнение на задачите. Военните са готови. Идват и лекарите от болницата Куда.
следва полет от София до авиобаза Безмер. За съжаление, в посока Безмер времето не беше с нас. Имаше турбулентни зони, както и дъжд. За съжаление, имаше и частични бури над България. Екипажът намира начин да се движи под бурните облаци, за да осигури максимален комфорт на жената, поставена на носилка в самолета. Машината е проектирана за много по-големи натоварвания, но тези турбулентни зони са проблем по-скоро за пътника вътре, защото му създаваме голям дискомфорт. Акцията е успешна. Сега на ход са лекарите, които опитват да се преборят за живота на 30-годишната жена. Състоянието ѝ е тежко, с огромна кръвозагуба и полиоргана недостатъчност. От началото на годината това е седмата медицинска ситуация за аварийния военновъздушен екип. 24/7 даваме дежурство деня и нощта. Екипажи, техници и осигуряващи лица. Когато нямаме такива мисии, ние винаги поддържаме подготовката и всеки един от тези полети ми дава една свобода. Но когато имаме мисии, с които реално помагаме, се чувствам удовлетворен от цялата работа. За новините на Нова, Благовец и Целков. А сега и към Ивомира Пехливанова и състоянието на родилката. Според нашите данни продължава да има сериозен риск за живота на жената, която все още е в реанимацията на болницата Куда. Ивомира, още от теб. Здравейте, за съжаление на този етап не можем да говорим за някакво подобрение. 30-годишната родилка все още не е в съзнание. На апаратно дишане лекарите правят всички възможни усилия, за да преодолеят голямата загуба на кръв, която е достигнала до 70%. Няма индикации за нужда от оперативно лечение, съобщиха днес от болница Токуда. Добрата новина е, че е събрана достатъчно кръв от дарители. Това заявиха пред Нова роднини на жената. Така временно акцията по кръводаряване се прекратява. Само в Сливен днес доброволците да дарят кръв бяха над 40 души, а кръвният център работеше с удължено работно време. Около 50 сака с кръв и кръвни продукти вече са готови да отпътуват към София. Благодарим за информацията. Ивомира Пехливанова. Друга тема, която следим с интерес, книга с вулгарни изрази е била представена пред ученици в 4-ти и 5-ти клас, а част от тях дори са си купили изданието. Този случай възмути родители от няколко училища в Хасково. Представянето е било част от проект на фондация, която е насърчавала четенето сред децата. Творбата вече е изтеглена от програмата. Книгата «Да пробудиш драконче» е сред най-четените и дори награждавани български книги. Представянето и пред ученици от 4-ти и 5-ти клас обаче родителите определиха като възмутително. Някой от там не си е свършил работата и на страници от книгата има неща, които не мога да ги кажа в национален ефир, а това нещо се продава в училищата. Нецензурни, груби изрази, рекламира се алкохол, насърчават се децата да пият. Просто за мен това е абсолютно брутално. Слава Богу, моята дъщеря не стигна до въпросните странички. Наложи се да й взема книжката, а тя беше страшно очарована от нея, когато я представиха, когато я закупихме. Книгата е влязла в училищата като част от инициативата «Разказвачът на приказки», която се провежда вече 10 години и включва близо 200 автори. Бяхме много възторжени от това, че те искат да представят на децата среща с млади писатели, които да им представят своето творчество, да насърчиме децата да четат повече книжки. И авторът на инициативата и представителите на образователните институции обаче признават, че не са чели книгата преди да стигне до децата. За съжаление не познаваме изцяло текста на тази книга. Ние веднага реагирахме на 15-та минута, след като ни се обадиха и ни казаха. Веднага реагирахме, подменихме книгата. Тоест, проведахме... повече няма да бъде представена пред децата? Не и на тази възраст. Аз искам някой да ми каже, кой ще понесе отговорността за разпространението на тази книга в 4-ти и 5-ти клас в цяла България. За новините на Нова от Хасково, Димитър Иванов. Стотици имейл адреси на държавни служители се продават в така наречения Dark Web. Това става ясно от доклад на Министерството на електронното управление. Как служебните пощи на държавната администрация се оказаха за продан и има ли още пострадали? Иван Кънчев работи по тази тема. Какво научи?
Добър вечер. От Министерството успокояват, че няма изтичане на данни на граждани. Оказва се, че имейлите на служителите от различните ведомства са изтекли, тъй като те са правили регистрации с тях в различни сайтове, например такива за онлайн продажба на дрехи. Пред нова националният координатор по киберсигурност на републиката заяви, че непосредствена заплаха няма и че това се случва често и в частния сектор. Възможно е обаче сега в пощенските си кутии служителите да получават опасни заблуждаващи съобщения. А днес ние проверихме колко струва личната информация за един потребител на черния пазар. От рутинна проверка на Министерството на електронното управление става ясно, че стотици имейли на държавни служители са на нелегалния киберпазар. Имейлите не са изтекли, просто когато някой се е регистрирал някъде, то такъв имейл може да бъде откраднат, тъй като, за съжаление, не всички от тези онлайн магазини са на достатъчното ниво на сигурност. Затова и експертите предполагат, че служителите са използвали работния си имейл, за да пазаруват онлайн или да се регистрират в различни сайтове. Веднага служителите са получили съобщения да сменят паролите си. Няма никакво изтичане на информация. Всъщност става въпрос за това, че сме започнали една стандартна мярка за защита. Срещаме се с експерта по киберсигурност Любомир Тулев. Той ни разказва, че хакерът може да провери дали адресът още е валиден. Ако той се окаже такъв, е възможно да последва атака с заблуждаващи имейли, с които да събере още информация. Така нареченият фишинг. Затова държавните служители сега ще трябва да бъдат внимателни за такава поща. Един фишинг мейл си прилича по това, че създава едно такова усещане за нещо, което трябва да извършиш тук сега, веднага на момента. Много често фишинг мейлите, например, звучат: трябва да снимиш твоята парола сега, веднага, тъй като твой акаунт ще бъде стрит. Често киберпрестъпниците използват истински лога и имена, за да търсят подробности за дебитна карта, а в съобщението почти винаги има линк или файл за сваляне. Правим проверка и се оказва, че данните на един потребител могат да се изтъргуват в диапазона между 7 и 10 лева. Една такава информация, например, за профил в тъмната мрежа, съдържаща информация за имена, адрес, имейл адрес, телефон, би могла да стигне сумата от покорава към около 5 долара. Такива неща се случват постоянно, не само на хората от държавната администрация. Така че добра идея всеки да следи за такива изтичания на потребители пароли, да си сменя паролите редовно. А експертите съветват най-добрият ни приятел в интернет да остане недоверието. За новините на Нова, Иван Кънчев. България става четвъртата държава, която ще опита временно да ограничи вноса на продукти от Украйна. След серията протести на зърнопроизводители у нас, Министерството на земеделието ще предложи на кабинета Донев временна забрана на вноса от Украйна. Какво се очаква да включва забранителния списък? Това сега ще ни каже Наталия Герджикова. Наталия. Добър вечер. Очаква се забраната да засегне пшеницата, царевицата и слънчогледа, но и други селскостопански стоки, като плодове и зеленчуци, мляко, месо, яйца, мед, които идват от Украйна. Новината дойде след среща на зърнопроизводители с министъра на земеделието. По наша информация, към момента няма фиксиран период, за който да важи забраната, но ще бъде наблюдаван пазарът. Предложението ще бъде разгледано на утрешното заседание на Министерския съвет. Министерството на земеделието ще входира в Министерски съвет искане за спиране на вноса и регулиране на транзита в България. На доста дълъг списък от продукти, които са определили Министерството като проблемни за България и за пазара в България. Европейската комисия обаче каза, че страни членки не могат сами да формират търговска политика. Това означава ли, че България би могла да търпи някакви санкции? Вече 7 месеца гледаме изявленията на Европейската комисия. Ние сигнализираме за проблема, конкретни действия няма. Видя се, че Полша, Словакия, Унгария взеха такива решения и ако в момента българската държава не предприеме такива мерки, това би увеличило натиска върху нашата страна, така че мисля, че това е най-правилното решение към момента. Руски съд отхвърли жалбата на американския журналист Еван Гершкович срещу задържането му. Репортерът на Wall Street Journal беше обвинен в шпионаж. Да видим кадрите от там. В съда в Москва той беше поставен зад бронирано стъкло. Усмихна се, но не коментира нищо пред присъстващите журналисти. В залата беше американският посланик в Русия, както и адвокатите на Гершкович. Повече от 40 държави подписаха в ООН съвместно изявление с искане журналистът да бъде освободен незабавно. Документът заклеймява и отношението на Москва към медиите.
По отношение на Еван Гершкович, да, посланик Трейси и консулът ни се видяха с него в затвора. Мога да ви кажа това, което посланикът ми каза. Той е в добро здраве и в добро психическо състояние, като се имат предвид обстоятелствата. Продължаваме да настояваме незабавно да бъде освободен от несправедливия арест. И още от света, посланикът на Европейския съюз Судан е бил нападнат в столицата Хартум. Представителят на 27-те за външната политика и сигурността Жозеп Борел съобщи, че ирландският дипломат Ейден О'Хара е нападнат в резиденцията си, но не даде подробности за характера на нападението, нито за извършителите. Дипломатически източници в Брюксел заявиха, че О'Хара е добре и не е бил ранен. Днес под натиск от Съединените щати и връждуващите страни в Судан се договориха за 24-часово прекратяване на огъня. При сраженията са загинали над 185 души и повече от 1800 са ранени. Поредно признание за писателя Георги Господинов. Романът му «Време убежище» влезе в краткия списък на номинираните за престижната награда Букър. Така книгата на Господинов ще се бори за литературния Оскар в конкуренция с още 5 творби. Новината съобщи в Фейсбук самият писател, като цитира част от мотивите на журито. Изобретателен роман с неочаквано дързък тон в него, но също така е майсторски клас по абсурдите на националната идентичност. Време убежище е преведена на английски от Анжела Родел. Това е първата написана на български език книга, номинирана за международния конкурс. Името на победителя ще бъде обявено на 23 май на церемония в Лондон. Зарадвах се заради книгата първо, защото ми се щеше някакси повече хора да прочетат това, за което става дума. И ми беше интересно как би се прочело от хора със съвсем друга нагласа и друга основа. Никак не обичам, когато има стереотипи към малки литератури и малки езици. И затова всяка една от тези награди е още една пътека, още една пътека, докато накрая разберат по света, че за големите неща може да се говори и на малки езици. Българин стана световен шампион по плуване на игри за трансплантирани. Георги Пеев спечели златото в дисциплина 100 метра бруст на световното първенство в Австралия. Мъжът е с 2 трансплантирани органа, бъбрек и сърце. Ето, това е и снимка на Георги. На финала е плувал и още един трансплантиран българин. Това е Огнян Ганчев, който завършва 5. Утре двамата ни състезатели ще се борят за медали в други дисциплини. За подготовката на спортистите с трансплантирани органи ви разказахме в темата на Нова в началото на април. Целта, заради която бяхме тук и аз, и Огнян, а и Мирослав, който ни придружава и подкрепя, е изпълнена. В крайна сметка не искахме да се чуе в България, че не има нас, че за нас е много важно да има повече реализирани донорски ситуации, да има повече трансплантации, за да има повече спасени животи. В крайна сметка не само аз и Огнян да ходим по състезания, ами да има много повече, като нас. И всичко е много зареждащо, много е готино да видиш толкова много хора събрани, около 1500 човека, всички с трансплантирани органи и да видиш колко от тях са толкова силни, толкова борещи се за живот. И на финала ще ви покажем красиви гледки от парада на лалетата в Университетската ботаническа градина в Балчик. Повече от 60 000 лалета от 87 сорта за поредна година са подредени по уникален начин, с който буквално са нарисувани истински картини от цветя. Парадът на лалетата, който вече се е превърнал в дългогодишна традиция, е наречен така заради цъфтящите в продължение на месец и половина луковични сортове, а посетителите могат да се насладят на ферията от цветове до края на месец април, когато се очаква да приключи и цъфтежът на цветята. Сега спорт и времето. В интервюто след малко Пламен Димитров, президент на КНСБ, за инфлацията, за харчовете на хората и за това ще има ли бюджет. Останете с нас.